Здравейте! Аз съм Йордан Терзийски и съм тук, за да чуем мнението на гражданите за важните проблеми, които засягат България. Днес питаме какви мерки трябва да предприемем за подобряване на образованието в България. Учебната програма трябва да бъде адаптирана към повече практически знания с цел младите хора да се реализират доста по-успешно. Учителка съм в гимназия, точно за това за мен е изключително важно учебниците за всички класове да бъдат опростени, улеснени, съдържанието да бъде направено много по-интересно и излишната информация да бъде премахната, за да не затрудняваме нашите деца и да получим по-високо качество на образованието. Учителите трябва да бъдат достойно заплатени, защото те вършат отговорна работа и трябва да са високо оценени и стимулирани. Приоритет е образованието на двете деца. Имам първокласник, а тя ще бъде след 2 години в ясла и колкото по-качествено е грижата или самото образование на децата, толкова по-ще сме доволни ние родителите. Трябва да намалим местата в университетите, за да върнем конкуренцията в образованието и да повишим неговото качество. Време е да се погрижим българите да получават качествено и достъпно образование. Как? 300 лева на година за всички ученици от 1 до 8 клас. Нов подход към оценка на учебниците и осигуряване на качествено образование без частни уроци. Създаване на фонд Стамболов, който да осигури стипендии за студенти, които след завършването си да работят 5 години в България. Продължаване на политиката за учителските заплати да са 125% от средната работна заплата. Осигуряване на фонд за нови детски градини, нови детски ясли и училища с физкултурни салони.